Това видео е със субтитри на шльокавица, за да го разберат всички. Всеки има поне един приятел, който пише на шльокавица. Известна е още като Маймуница или Методиевица. Уж младите пишат така, но не са само те. Мнозина го правят, защото уж е по-лесно. Но как се пишат на шльокавица думи като благодаря, прощавай, заповядай и какво става с букви като щ, ъ и ц? А да, има и още един съвсем дребен въпрос. Какво става с културата ни изобщо? Всеки ден в България оставаме все по-малко. И все по-малко от тези, които са останали, пишат на кирилица. И така културата ни постепенно изчезва. Докато дойде денят, в който съвсем ще изчезне. А той наближава. Наистина. Наследили сме азбуката от предците си, които са дали всичко, за да я защитят. Тя е започнала от нас, а в момента използват 300 милиона души. Дори в Монголия използват нашата азбука. А ние пишем на латиница, защото е по-лесничко. На 24 май всички започнат да уважават кирилицата. Но сме на път да станем единствената държава, която доброволно се отрича от азбуката си. Обаче има решение. И то е гениално. И много дръзко. Готов ли си? Ето го. Просто пиши на кирилица. И помоли приятелите си да правят същото. Не азбуката е проблемът. Ние сме проблемът. Но ние сме и решението. Върни си езика. Ако не от уважение към България, то поне от уважение към себе си.